Should we have? Силвия, ти ли си? Силвия? Силвия! Добро утро! Какво стана, нали истинските журналисти не спях? Не знам какво се случи. Заспал си. Това се случи. А, да те питам, какъв е случая с пишещата машина? Нямаше компютри в офиса ли? Лаптопите всеки може да ги хакне, пишещата машина не. Ясно. Добре. А, това штракане е доста неприятно. Вече. Трудно се спи. Ти пречи, винаги можеш да си тръгнеш. Ясно. Ще се заяждам от сутринта. Не се заяждам. Давам ти съвет. Да. Изключително важен ден. Трябва да обиколя около къщата и да намеря неща, с които да направя своят ритуал по прочистване. Има ли желаещи? Както винаги, трябва да се оправим сама. Да. Добре, че са силите ми. А Боби къде е? Боби? А онова по-пълното момче. Спомена, че имало някакъв семейен проблем и се тръгна тази сутрин. Лоша енергия. Много лоша енергия усещам тук. Този ритуал е от изключително значение за цялото ни съществуване. Има някакви сили, които просто ми го говорят. Аз го усещам. Много усещаш. Спри да го въртиш това. Само се върти. Само се върти. Никога. Това е моето призвание. Извинявайте, на мен ми е малко лошо. Ще трябва да излезе на въздух. А ти пак не напускаш. Това е заради лошата енергия и лошата му карма. Трябва да ти направи едно прочистване. А, не, да, правя се скал. Обрина. Наричам я вечер. Аз ще ида да видя как е Антон, дали има нужда от помощ. Айде. Боже. Има нужда. А ти не спираш да го въртиш това? То само се върти. Да. Може ли да погледнеш? Не гледам, казах. Не гледам. Дали ще се омъжим? Не. Как така? Казах не. Как? Знаех, че тя не прокле. Ти лъжка си! Аз познавам Боби, той няма да си тръгне просто така и да остави сензация. Защо я нарумяна да лъже? Защото сигурно е замесена в изчезване. Пък и с нощи вечерта я видях как изнася няколко чувала. Ти си лъд, ако смяташ, че Румяна може да изнесе тялото на Боби. Някой на части. Знам какво видях. Ако дойдеш с мен, обещавам, че до края на разследването ще правя каквото поискаш. Не бих отказвал малко уважение. Добре, сега е време. И какво? Точно не можете да намерите. На вечеря си забравих годежния пръстен, та мислех, че случайно може да е попаднал в дупулка. Ах, любимите. За ваше огромно съжаление обаче, точно тази сутрин взеха дупулка. Може да звъним на сметището, да ги помолим да го потърсят. Обаче, ако не го намерят,
Ще трябва да ви предлагаш брак отново. А, да, скъпи, ще ми предлагаш пак, нали? А, да, ще предлагам пак. Чека, Влади. Просто ти не хора не стават. Но дясно ти скачаш. Да, май там го забравих. Ей, да идем да проверим. Да. Да, добре. Чао. Шрим, хрим, ма какви сте ми красиви, откакто ви правя семена, откакто ви пея ритуали, сте пораснали толкова много, любимите ми китки. Зло, махни се! Зло, махни се! Натрупана отрицателна енергия трябва да има чи, прочистване на чи, на чи и на чи. Мене. Събрали сме се, здравейте, днес тук с най-великата гледачка на планетата. Аз съм гледачка, медиум и отворено трето око. Да, тя... Соня. Тихо, ма. Тя ще ни разкаже какво точно чувства тук в тази книжа, където се случват всички тези убийства. Абе... Смърт! Казах. Смяташ, че си малко позитивна към умрелите, малко е наложително. Бе, захарче, това всичко е на ушки. Абе, на ушки, не. Може да се случва наистина. Те го казват! Смърт! От мать ти извън. О, не, лоша карма! Не идигай! Това веща е лоша поличба! Тихо. Ало? Да прочисти. Слушам те. Да прочисти малката разговор. Кажи какво искаш. Е, снимам те какво да правя. Еми да. Ема само да ви повтаряш, че искаш лайкове, някакси няма да стане. Нали се сещаш? Запори! Моля ти се, не ме нервирай. Смърт! Достатъчно! Айде, чао! И тая жена не се спря. Снимай сега. Какво значение има, кой умрял, кой не бил умрял? Мене това какво ме интересува, стига ти бе бутала. Един повече, един по-малко няма абсолютно никакво значение. То, нали имам кадри на хижата, а призрака няма да ме гони. Смърт! Смърт! Отделно, погледни ме аз колко съм красива, хубава, той няма как да ме гони. Той не подбира по красота, моето момиче. Ами ти поне за това си абсолютно защитена, бъди спокойна. Аз имам трето око и то ме защитава. Боже. Смърт! Господи, Боже, моля. И освен това, тези две багети, подарени ми от индонезийски шаман, който ми ги даде. Те определят енергията. Те показват енергията, която носят. И... те вещаят. Тамън. Смърт! Пълна трагедия. Ти си пълна трагедия. Какво снимахме току-що? Просто не знам. Много удобно точно тази сутрин да изхвърлям. Ще престанеш ли? Сами тя, че нямаш абсолютно никакви доказателства. Ато! Ще ми се ще правя. Лиза, не злом, ще изпредите ужасно в резюмето. Видя ли? Бях прав. Роби е такъв нарцис, че никога няма си остави трешките, е така. Човекът има семейен проблем. В такъв момент не мислиш трезво. Само дето Боби не е семейният тип. За него кариерата е на първо място и ти най-добре ще знаеш това. Моля? Какво казах? Цялата тая фасада за къде? Всички знаем, че дълбоко в себе си си просто корпоративно куче, което чака да фане кокала, няма никога да пусне. Имаме достатъчно доказателства, просто е време да ги занесем на полицията. Не. Как така не? Прав си. Работата е живота ми. И това е шанса ми да се докажа. Ще направя всичко по силите си. Остава ми и това е заповед. Ще си жертваш живота, за да изкараш някой лев на Костадинов. Ти нормална ли си? А ти не си истински мъж, ако се отметнеш от обещанието си. Аз ще отида да си взема един душ, да помисля. Не е зле и ти да го направиш. Сини,
сили мои! Бъдете с мен! Тръгваме на мисия! Усещам студенината! Усещам хладното! Не, не, не е тук! Не е тук! Ом! Ом! Ето, задава се! Топло! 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 Топло горещо изгарям! Ой-ей! Ето те и теб! Ето те! Румяна каза да не те докосваме, да не те пипам. Затова просто ще дойда при теб. Да. Просто ми се стори, че видях нещо. Какво по-точно? Нищо. Няма значение. Вечерята... О, извинете, вечерята е готова. Яро, обличи се. Дориме, интеримо, на-на-на-на, дориме. Хап, и ще става. Това май беше от някаква песен. Чакай, ще пробвам още веднъж. Давай, Сонче, докажи на всички от семинара, че ти имаш дарба, че третото ти око отворено, че си връзка с цялата вселена. Давай, Сонче, ти можеш! Дориме. Мамо, хвално, хвално, аз после донесе, което няма да съм бяла. Защо не съм гояла преди? Умарам. Наистина е много добро. Даже по-хубаво от ми и песенжак. Така е. Как се казва това? Филия с лютеница. Много добро. Много добро. Вал, влюбените гълъбчета дойдох. Вашата сватба кога ще е? Че така като ви хванах на кълъп, да не стане някоя беля? Да, скоро ще да е. Всъщност, моята годиница така и не ми каза да. Да, ми. Първо трябва да говоря с родителите си, те са малко строги. Ах, родителите. Ах, винаги си мислят, че знаят точно какво е най-доброто за децата си. Както беше и Ралица с баща си. Какъв смисъл? Старият хижар беше голям цербер. Не даваше и косъм да падне от главата. Камо ли пък да се омъжи за някой, който той не одобряваше? Как така? Тя беше балерина. Той искаше най-доброто за нея. Да се омъжи за някой богат търговец. Ударя на камък обаче, когато тя се влюби в учителя си по балет. С една дума, той просто не искал да се жени за някой бедняк. Да. Но сватбата така и не се състои. Щастие в нещастието. Така и не можаха да се кажат да, влюбени. Вики, аз като ти предложа, ще кажеш да, нали? Да. Нещо, че Ная не прокля никога да не сме заедно, аз ще кажа да. Браво. Да.
Моля те, спри да щракаш на тази глупост и просто лягай да спиш. Ти не разбираш ли, че бащата не иска от тя да се омъжи? Никой баща не иска. Там тогава историята не се навръзва. Това беше ясно още на вечеря. Ако ще продължаваш да штракаш, просто си вземи тъпата Виктория и отивай някъде другаде. Обещанието. Някое място, което не ми съм пирал, лайк. Но съм гамна хижа. Боже, всички сили. С мен, но нещо късметът ме предава. Както и тази запалка. Аз и знаех, че трябва да го запаля със силата на мисълта, ама това ще е при следващия случай. Сега вече дано ритуалът подейства. Видях го! Видях го!